Айде, сега. Здравейте хора, аз съм Кинг Авдор. Тук до ме... Ало, Вени. Чакай да казвай. И това тук е Вени. И... Да, здравейте хора, аз съм Велин БГ. Днес ще бъдем с Кристиан. По телефон само, дето сме, де. Ама... Човек... Кажи, Кристиане, какво ще правим днес? Днеска ще правим един приятел на двамата ни, Янко се казва, от училище. Да. Общото. Така. Не това. Само да ви кажа, харесайте видеото и се абонирайте. Да, то е задължително. И за Янко ще използваме Хансуке. Това е момче. Това е момчета и че няма. Така. Чекай да го направим Гирал. Чекай да направим Ния. Да, става. Еми хора, ще направим Ния. Добре. Ще използваме... Какво ще използваме? Сенпайн Бунс. What the fuck? Добре, тя ще Гирал, да. Как бяла на цветите чена. Не бяла, ади. Значи ще бъде много яко. Не, човек, защото аз имам много по-як скин. Ти не им го видят, ама на клипа. На клипа е онзи, там който се казва Алпха скин съм аз. Аз го направих. Това съм аз. Представи си колко е. Добре, да започваме. Косата и ще е така. Добре. Човек, ти не можеш да видиш, ама на клипа ще видиш. Човек искаше да бъде страшна. Страшно. Това е вампир. Сега чакай. Тя ще е котка. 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 Тя ще има така, да. Човек да знаеш, че много готино да сега спуча. Да. Човек, ти не виждаш. Какво лъжеш? Ооо, лата! На това се казва, момиче. Това вече се получава доста готино, човек. Какво беше това, бе? Не знам. Знаеш, че Supercell е пуснала нова игра. Супер, кой? Supercell, Supercell създадоха 6 с игра, между другото. О, супер. Който иска да знае само, че е в бета версия и ако се създам някой път YouTube канал, ще ви покажа, ако още е в бета версия, как да се Ама човек, ти можеш да се направиш. Веднага. Просто слагаш, можеш да не си правиш. Не ми дават още един, че щях си направя. Човек, баща ми не знае, че си направих канал, а пък ми дават. Ама човек, тази стана не страшна, сладулче стана тая. Тя нали има очилания и... What the fuck? What? Толкова е готина. Човек. Тази нова игра, дето е бета версия, някои хора я знаят, но някои не. Тя се казва Rush Wars. Ко? Rush кой? Бета версия. Бета ли бе? Аз я имам вече. Кристиане, ако си гледал The Clash Hearts, как показва как да свалиш Rush Wars за iOS, то е за iPhone и за Android показва. Това. Добре. Има малко, има Clash Royale и почти има Clash Royale, Clash of Clans и малко Brawl Stars има. Ама човек, ама тая, знаеш колко кочено се получава? Ще покажа клипа после. Че и в тази игра може да си слагаш... чакай! Един YouTube ще има такова. Чек. Сега. Ще направя много гъсно се получава. Ще видиш клипа, знаеш какво е готино, мамата. Да можеш да го видя. Ще го видиш на клипа. Еми... То готинко изглежда. Да. Ама не знам дали се чуваш. Ама човек, аз не знам дали въобще ти се чуваш. Защото може да не се... Сладуче. Като сложиш канала ще видим. Еми, вече е готова сладурка. И
Чакай, аз даже не я кръстих. Тази игра наистина е много яка. Това не е игра, това е гача лайф. Това е като истински живот, ама игра ти, ако влезеш и... между другото хора, чакай мукни там веднага, бе. Това е моят скин и той е Алпха. Знаеш какво е Алпха? Какво? Един куче, който е ангел плюс демон. И той всичко може общо, той е абсолютно всичко. Крис, знаеш какво? Чакай малко. Вени, чек, сега. Защото си ми много добър приятел, така да кажа, да. Ще те направя също Алпха. Окей. Ама аз съм, да знаеш, че ти си принц Алпха. Аз съм кинг. Хора, само да ви кажа, че докато Кристиан ми говори, аз си игра на новата игра. Мълчи. Вижте хора, от това гигантско тъпо момиче, стана и това, готино момиче. Чао хора. Няма да кажеш чао. Чао хора.